Работата им е да танцуват. От септември в Dancing Stars звезди се учат да танцуват. И така започвам да задавам въпросите на дамите в трети кръг. Те са сами и така, момичета, говорете свободно, каквото си искате. Даниела, първа си чуя въпросът. Кое от качествата е по-скоро женско, отколкото мъжко качество? Отмъстителност, сантименталност или суета? Отмъстителност. Е по-скоро женско качество, отколкото мъжко. Спокойно, няма проблем. Чуй внимателно. Кое от качествата е по-скоро женско? Бихме го нарекли женско качество, отколкото мъжко качество. Отмъстителност, т.е. да бъдеш отмъстителен или отмъстителна. Да. Второто, сантименталност, да си сантиментален или сантиментална. Или суета, да си суетен или суетна. Кое по-скоро е женско, отколкото мъжко качество? Отмъстителност, сантименталност или суета? Това е второто. Сантименталност. Да. Добре, благодаря ти. Илиана? Суета. Суетата? Да. Що си мислиш, че мъжете не са суетни? Жените са по-суетни от мъжете. Абе, напоследък, не знам. Диана? Сантиментални. Отговаряш сантиментално. По-скоро сантиментално. Добре, има логика. Да, и Диана отговори също така, че има логика. Добре. Въпрос номер 2 и Иляна, започваме с теб. Допустимо ли е в секса, извинявайте, момичета, че питам за секс, да присъства известна доза агресивност? Не е допустимо, само ако и двамата партньори са съгласни на това нещо, или разбира се, че да, как по едно шамарче, си шибнем така? Само ако и двамата партньори са съгласни. Добре, приехте отговорът. Диана? И аз така мисля. Само ако двамата са съгласни. Не, че то не може по един да не иска, другия да го шамари. Не става. Даниела? И двамата ако са съгласни. Добре. Въпрос номер 3. Диана, ти си първа. Как ще се почувстваш, ако в редки случаи партньорът ти ревнува? Тоест Марто те ревнува. Къде беше този? Къде беше този така? Нещо стана там. Така. Или колко ще се беше? Що закъсняваш нещо? Малко ще си нервна. Ще се изнервиш малко от тая история, че те ревнува, Мартин. Второ, ще бъдеш обидена. Моля,